Как ще бъде на руски аз мога? Мога на руски ще бъде я могу. И следващите. Ты можешь. Ти можеш. Он может. Той може. Она может. Тя може. Оно может. То може. Мы можем. Ние можем. Вы можете. Вие можете. И последното. Они могат. Те могат. Както виждате, нищо сложно като на българския. Могу найти. Мога да намеря. Можеш пойти. Можеш да тръгваш. Может посмотреть. Може да види или да погледне. Можем войти. Можем да влизаме. Можете уйти. Можете да излезете. Могут услышат. Могат да чуят. И руското может е по същия начин както българското може. Както знаем от българския, то се използва не само в трето лице единствено число, а и в други ситуации, като се има предвид, че нещо може да се случи. Тоест, възможно е. Например, может случиться. Може да се случи. Может увидимся. Може да се видим. Можно встретиться. Може да се срещнем. Мне можно пойти. Аз може да тръгна. Това мне можно означава буквално на мен ми е позволено или имам възможност.